Опа, манячета, какво става? Какво сме? Еми как какво? В 35-ичката отново. Здравейте! Сега отивам да изложа пак VIP Powerче, защото тя си реве за VIP Powerче всеки път като седна в нея. Е, имам 100 км, ама какво са 100 км? Е, сега да дадеш газ и ще станат 50. Айде на шелчето, да сложим ви пауъра и си караме днес. Днес е слънчево, страхотно време да покараме. Даже и винетка си купих и ще си караме извън градско. Айде пасажерчета, сложихме горивце, слагаме на D. 268 ми казва. Ръчната била още активирана, ама те BMW-та нали знаят. Първия зъб за нищо го нямат на ръчната. Все едно не си на ръчна. Отиваме малко да покараме извън града, тъй като най-после след като обслужихме тая кола, може малко да я покараме, докато не гръмне нещо друго, разбира се. Сега от трафика малко, докато излезем от градската среда. Тук ни направиха място, евала на хората. Понякога излизането в трафик може да си е тежка задачка от такива малки улички, които не ти направят път хората, които така или иначе спират, няма да загубят кой знае каква позиция от стартовата линия, светофарът. Днеска е 28,5 градуса, слънчево и както Мишо Шамара пееше в една песничка, слънцето пече, супер яко е да караш ново BMW. Е, не е ново, но е било ново, някога. Пък и се усеща добре, почти като ново. Което иска тая кола е open road, празен път, без трафик, за да може да и се насладите. Сега ще си потърсим такъв. Виждате ли пасажерчета? После ще ви прехвърля и на POV driving от моята гледна точка. От първо лице, както се казва. Но първо малко да се повозите като пасажери. В момента съм на GP4, а на GP4 и пета карта. Аз не слизам от тая карта. Да видим кога ще пръсна charge pipe-а, който не съм още поръчал. Между другото, трябва да го поръчам скоро. Ще ви направя видео, както си бях обещал. Да ви покажа какво поръчвам. Да може да довършим поне stage, на този stage конфигурацията. И ще търсим едни 420, 30, 40 коня, ще видим какво ще изкараме на фабричните турбини. Но ни трябва интеркулер и пайп и да се сваля катализаторите, за да отпушим сериозно двигателя. Пък после ще имаме кофти стикерчето. Няма да мога да карам в центъра в някои дни. Ще хода пеш тогава. На спортен режим на кутията, след малко и на ръчен. Много намаля това Мерцедес, че ме. Ей, че кой в път са направили тук. Беше един разбит, но сега е страхотен. Добро здраво!
ръката на скоростомера е така. Като на оборотомер върви. Страхотна. Даже не се налага да обикаляш всичките обороти постоянно. Просто имаш страхотен диапазон. Това е готино на битурбо колите. Единствено липсват перата е тук. Но и от тук е готино. Създава ти някакво усещане, че вършиш ти някаква работа в тая кола. Като няма съединител да го пускаш готино. Емисия на Българското национално радио. Как се чува, как са го измислили това, се чува. Все едно радио Хоризонт, брат. БМВ и неговите бип-бип саундс. Е, сега, много яко да си върнеш една предавка. Да се увериш, че никой не идва на среща и че няма мъртва точка в надолу нищото. И когато си готов, пълна газ! 7000 оборота. 7000 оборота. Страхотика голяма. Тук има ли феички? Има ли феички? Има. Как? Времето се стопля и не излизат, никнат като гъби след дъжд. Днес обаче много духа вятър. Право си го чувам, шума на вятъра. Разбит пътя, кой ти идва да караш? Така, трябва, така се чувстваш, че трябва да караш много културно на този път сега. Едка много, ако да си подготвиш предавката, нищо, че си автомат, слагаш 3500-4000 оборота и газ. Тя почва веднага да назрява, веднага е готова. И да! Вау, следващата предавка. Страхотно е. Много е готина за извънградско. Направо хвърчи, просто не го усещаш. Как вървят километрите нагоре. Надявам се вече, че виждате добре. Хайде да покараме. От първо лице.
заравяйте с пясъка на завоите. Или поне дайте газ. Еха, вижте, това е да кажете отворен път. Open road. Това е изключително, изключително бърза. Наистина толкова с такава лекота да се движите и да ускорява, до сега не съм изпитвал в моя автомобил. Единствено бях карал един Jaguar, чисто нов, 550 коня, който е. Тестови, двуврат. Той беше с V8 с компресор. И той беше брутален. Доста по-брутален от това. Но в един момент мощността като стане повечко, чак ти фаща шубето да я натискаш винаги до край. Да, има места, където спокойно можеш да натиснеш на широките пътища, но на тясните някакси отвътре имаш едно такова чувство на тегаделичка, нали? Че някакси не можеш да я отпуснеш цялата газ, защото много бързо се случват нещата. Готино поема окачването, неравностите, просто успокоява мигновено и вие вътре от такива малко по-стари пътища, нали, без дупки, разбира се, но изключително е забавно по такива пътища да подскачате нагоре-надолу. Страхотия е колата, страхотия. Естествено всичко това, което виждате тук, е монтаж и 90 км в час е спазена. Така че това видео е само за забавление. Спазвайте си ограниченията. Айде сега да обърнем по този страхотен път и пак. Е, това е човек без работа. Хуй да кара посред пладне. Даже съм и на климатик, т.е. не разполагам с всичките си коне. 7000 оборота! Scary fast, както викат американците. Защото направите хубаво, си стигате приятни скорости на завоите. Не сме в GTR все пак. Въпреки че автомобила, както ви бях казал, се правя страхотно с завои. Предвид теглото и обема му. Тъй като окачването за фабрично е доста добре направено и за това, че е на въздух, почти аз не усещам някакво неудобство от това отзад. Направо е като на увеселителен парк тая кола, като се качиш и дадеш газ. Нямам търпение да я видя на 400 и няколко коня. Сигурно ще стане още по-луда, още по-откачена. И вече нагоре трябва да се замислиш, има ли смисъл, ползваш ли да тая мощност, има ли къде да я ползваш. Малко се забавих с смяната тук, не хвана ръчката. Да не претоплим вътре чушкопека. Още
не познавам колата как се държи на повечко натоварване. Съм е изпитвал до сега. Изведнъж, както е дива и луда, става спокоен круизър, който поботи лекичко от генерацията. И решавате, искате да давате газ, цък-цък! Опа! Оп, трета! Газ! Със страхотни скорости влизате и излизате от завоя. Стабилна е, чувствам колата, дори с по-висока скорост. Като залепена е. Опа! Издранчахме пак грешчица. Се engine malfunction. Най-вероятно пак соленоида. На вануса е това. Като ви излезе грешка, отивате на info, т.е. средния, натискате бутон един път надолу. След това на info sources, service info, check control messages, и отивате на engine malfunction. В случая е engine malfunction. Това може да е от 1000 работи. Misfire, грешки в вануси и така нататък. Сега ще видим, като загасим, дали ще изчезне. Така. Обикновено, ако е нещо набито, то като рестартирате, би трябвало да нямате грешката вече. Ето, отивам на info, info sources. Да, вече грешката е няма. Това отново най-вероятно е онзи соленоид, който не съм сменил все още на вануците и който се надявах с чистенето на, с чистенето на цетките да се отстрани като проблем, но явно не се е. Тя и за момент я усетих как леко заглъхна и след това удари пак, нали, силата. Ясно, в този момент се получи проблема.
интересното е, че може да не ви излезе тая грешка много време, но като я карате по-сериозно, със сигурност тествате всичките режими на работа на всички датчици, крайните им стойности. И със сигурност е възможно да ви се получи такова нещо. В случая ми се получи около 3 нещо, 4. Точно зоната на ваносите. Изпреварва страхотно бързо. Още малко карам и отивам да направя следващото видео, което ще е за E60 и E90, как да подберем, какви двигатели предлагат и съответно да ви помогна с избора на вашия двигател, като ги обсъдим с какви мотори са излизали и така нататък. Ебати дупката беше това. И така, с какви мотори са излизали, какви са ви опциите, за да може като минем през списъка, вие ако си търсите такива коли, ако си търсите такъв модел E90 и компания, E60 и компания, да може да ви насоча при избора и да определите, много е важно да определите правилния мотор за вас, да може да го поддържате и да може да му се наслаждавате после, а не да стои пред блока и да чака ремонти постоянно. Ако особено ако ви е за основна кола, трябва много добре да подберете. Това ще обсъдим в следващото видео, ще си говорим за E60 и E90. Които са на мода в момента, тъй като са достатъчно устаряли, но не твърде много, за да им падне цената, но в същото време да са все още желани автомобили. Благодаря ви, ударете едно лайкче и се запишете, абонирайте се за канала с subscribe бутона, за да може да получавате нотификации, когато излезе следващото ни видео. Благодаря ви, чао!